Здравей! Не са, ама ако искат малко се присъединят, казаха, че са към Македония. Те са, гледам, доста нетърпеливи. Път ги чака и нямат време за... Кажете на Хижаро да пали с карата. Хижаро да запали с карата. Ама на коя хижа, бе, бобец? Уточнявай се. На всички хижи. Нали на добър скучодиме? И после отиваме да видим църквата. Църквата с космонавти. Да. Водачо разрешава по цигара да запалите. Както се казва в рекламата, къде е той 1 метър сняг? Ето, 1 метър сняг има. Не, он е пункт с суджуци. Един конь с суджуци има у него. Как си седна тук? Тук е сухо. До вечера има много време. Ние...